Здравейте, здравейте, младци, аз съм Джимер, а това би трябвало да е епизод 39 от поредицата на Inquisition, продължаваме там, откъдето бяхме стигнали. Миналия епизод тази територия се оказа малко по-тегаво, отколкото очаквах. Това вече е трети епизод и се надявам, два епизода успяхме да я минем и се надявам вече в този трети да успеем. Отиваме нагоре, първите там 5-6 минути от епизода да ги преповтаряме. Че ми се наложи да стана за малко. И викам, айде, не се е минало прекалено много време, от как сме започнали да записваме. Мога да го преиграя, за да няма прекъсвания. Сега отиваме тук при замък Форт, не съм сигурен. The ancient Imperium did like to leave a mark. I wonder how long they stayed. Is this where Kenrick's assistant was headed? Да. Сега ние тук да си клемнем този лендмарк. Сега, тук не съм идвал. Искам да видя какво има. Баница. Добре. Казах баница. Ми се дояде софийска баница. Трябва да видя да си взема евентуално тия дни. Някакви градини тук близко до кеме почва отиваме си ги бия. О, това преди малко бях изтървал. Бягай, ако можеш. Областта е изпълнена с тишина. Мисля, че дракона на тази територия, защото не знам, че има дракона на тази територия, ни е доста тегъв, предвид, че джайнта ни беше някакъв супер тегъв. Добре. Сега ще дойда да погледна. Тук някаква врата има, само че... Опа, маняк. Само че е затворена и ние не можем да отворим. Може би все още не можем, може би въобще няма да може в тази игра да се отвори тази врата. А може би ние просто не знам как. Да. Да не прочетем всичко. Или поне да го покажем. Тук е нещо друго за взима? Няма май. Добре, айде. Да говорим с Колет. Inquisitor, I was going to send word. I found something. This inscription, almost completely faded, but two stood. Felt 60 true before our triumph. A breath in the hunt, and let rest the lowlanders, worthy of the lady's care. The markings and surrounding artifacts date to Ameridan's time. The references and scripts suggest Avar. Продължавай. What's your theory? I need to complete a full survey and have Professor Kenrick evaluate the site himself. But this may be a tribute to Heron and Orina, Inquisitor Ameridan's companions. Паете, добре. Откъде знаеш, че са те? What makes you think the inscription refers to Heron and Orina?
It's only a theory, but the age of the markings and surrounding artifacts match the timeline we've established for Ameridan. I found glass fragments in the clay, several with slight veins of discoloration. Blue. Like Templar artifacts. Templars? The Templars were a new order in Ameridan's time. Given their small numbers then, few would be found outside the Chantry's reach. It's unusual to find one deep in uncharted territory, unless he traveled here for a purpose, as Heron would have. Ами какво за Меридън лично? Меридиан. Could refer to Ameridan himself? It's possible, but Ameridan would have been recognized as a leader, which the inscription might have noted out of respect. And a breath in the hunt? Why note that your hunt continues unless your remaining prey was someone important? Какво се е случило тук? What happened here? An encounter with ancient Avar, and not a friendly one. Ameridan and his companions were outnumbered in an unfamiliar place. If Ameridan's not here, perhaps someone bought him the time needed to keep going? Аварите са показвали уважение или почет. По-скоро почет. It only remains because the Avar took time to honor them. Respect for a worthy adversary? It wouldn't be out of place. Разкажи ми за Харон. What do you know about Heron? When the Templar Order was first formed, Sir Heron was among its members. He's arguably the most famous of the original Templars, though he was never one of their leaders. He's better known as one of Inquisitor Ameridan's confidants. They'd known each other since youth. Приятели след това? So they were close. Или може би по-скоро повече от приятели? When Ameridan was made Inquisitor, Heron's position in his inner circle was assumed. A few ballads about them survive. The type with adventures and happy endings. I don't know if they're true. They remind me of my brothers, though. Така, разкажи ми за Ориана. What can you tell me about Orina? Orina was an alchemist in Orzammar. It's said she met Ameridan while dealing with a demon, but it's not known why Ameridan was there. Demons aren't common in the deep roads, but they were a problem for the Inquisition at the time. Orina knew she could help, so she joined Ameridan. Била ли е прокудена? If she left Orzammar, that would make her a surfacer. She turned her back on the stone, though it's said she had few regrets. Some claim she was actually from one of Orzammar's noble families, but who can say? She never used her last name on the surface, and once exiled, the family likely struck her name from personal documents. Professor Kenrick petitioned Orzammar's Shaperate to grant access to their records, but the request was turned down. Жалко. Много ми е интересно, ако в Dragon Age Origins избереме принца вместо лорда, какво ли щеше да стане в този разговор? Защото принцът по принцип е по-напредничев, докато този Харимонт, ако не се лъжа, така се казваше, е по-традиционалист джудже. Така че, може би тогава щеше тук да е малко по-различно, например, да имаме малко повече информация, да речем. Но не съм сигурен, това само са догадки. Сега какво ще правиш? Просто ми е любопитно. Professor Kenrick will expect detailed notes on the location, stone and clay samples, and any trace artifacts I can find. If Ameridan's history is compiled, this could be worth an entire chapter. I might get credit on the inside cover. Thank you, Colette. Inquisitor. Така, а понеже нали преди няколко епизода се чудех за този Алистър. Алистър, какво ще стане, ако Алистър не сме го оставили жив? Логия също не сме го оставили жив в Origins. Кой щеше да е тук? Кой щеше да е тук Лордена? Ами оказва се, че си има някакъв заместник, аз сега не мога да се такова. Ситуацията с Патко и Хънтъра.
той каза, че неговото приграване Алистър е бил станал крал. И съответно го няма тук. Логейн си е последвал съдбата така, каквато трябва да е, т.е. умрял е в Origins. Алистър е станал крал и тук се оказа, че има някакъв друг заместник. И така. Демек, помисли ли се оказа се случи номера? И въпреки това пак ме е любопитно да видя кой ще е. Също така ще ми е много интересно Логейн да е тук. И... И това до някаква степен, също така ще ми е интересно, ако Гълън умре, какво ще стане. Има няколко неща, които са ми интересни. Какво би се случило, ако в Origins и в... По-скоро в Origins, ще я кажа и в двойката така да замисля, няма някакви такива, кой знае, какви фарпантни решения, които да оказват някакво голямо влияние върху историята, като изключиме, може би, дали сме убили Андърс и не сме убили Андърс и дали сме подкрепили темпорите или магиосниците. Did you see Scout Grandin on your way back? He should be on watch, but he's gone. Grandin was a good friend of Jace Turbat, one of the researchers. He was killed by Hackenites. I'm starting to worry that Grandin's gone and done something stupid. Okay. He was supposed to send word back when he reached his station, but nothing. Keep an eye out for him, please. For me. Нашите войници си са в безопасност. I helped our soldiers defend against the Hackenite raid. That's a relief. We've lost enough men to them. Просто искам да I се thought we початим. could catch up. What's on your mind? Нямам нищо за We'll говорене. continue this another time. Be careful out there. Добре, мен ми харесва как... не, тук имаше удивителен. Нали? Тук имаше удивителен. Аз през цялото време си мисля, че това е такова Inquisition офицер. И Inquisition офицери трябваше да ги махнат от играта или да ги направят с някакъв по-различен символ, за да може да ги разпознаваме. Сега почвам си мисля, че на всеки кемп евентуално може и да има някаква допълнителна задача. Ма няма. Спокойно. Няма да ходим да обикаляме. Няма да видим сега тия пичове тук какво правят. Какво правиш, бе, братле? Тук има някаква бележка, която можем да прочетем, но по някаква причина ни я показва нашето шесто чувство. Така, нека поговорим за Нокс Морта. Your scribe Dunnage mentioned something called the Nox Morta. Yes. I have yet to lay eyes upon it. Pray do not request details so soon. Not when concrete evidence lies yet unturned. Имам доказателства за тая. I've evidence of your Nox Morta, I think. Yes. To observe the mark of the teeth. Let me see. Good and good. But this. A beast unclassified and interested in the bait presented. What lies before us is an opportunity to greet the unknowable. Yet I confess fear, knowing I lack the skill to confront it. Surely Andraste's herald does not share my limitation. If you would take the bait and confirm its existence, I would be in the Inquisition's debt. Разкажи ми повече за Нокс Морта. What can you tell me about the Nox Morta?
Mere scraps of knowledge gleaned from bloodstained papers. They speak of a creature enamored of shadow lurking in the darkest places. Silence pays it favor, concealing its awed bulk until a stretched mouth picks its prey. Of course, some of my colleagues deem the beast a mere fancy. I should go. Трябва да е. Inquisitor. Сега, Ноксморта... Големия въпрос е дали случайно не е дракон. Тук дали ще се портаме, тук ще се портаме, все тая. Само искам да повърна и поглед. Тука. И ето тук някъде трябва да има също за да телепортираме. Може да се каже, че се образува триъгълник. Добре. Отиваме да видим да биме тази... О, не, това не е Ноксморта, това е друг. Къде е Ноксморта? Чак там. Добре, отиваме да биме Ноксморта първо. Да завършим този квест. Евентуално по пътя ще вземем и шарда. И че той по-скоро шарда е на съвсем различно место, така че после. Да, хваме Quick Save тук. Защото ако е дракон, има риск да не можем да го бием. Предвид колко са ни тегли гадиите тук. И към този етап може и да... Просто да нямаме силата да се справим срещу такъв звер. Ако нещо друго... Все ще успеем някакси. Ето, примерно, сам не сме идвали по-рано. Ами? Че аз обикалях малко, но баш път тук не съм идвал. А може и да съм бил тук, така като гледам. The Mortizan said to place the bait here. We need to find a good spot. Добре. What was... Something's coming. You can't be serious. Това ли е Ноксморт? Очаквах да е нещо по-страшно. Малко ми е тъжно, че трябва да биме мала морта и малкото мортче. Успея да му карам това нещо, ще е супер. Това е супер малко кръв. Но не успявам, така че остава другите да го доубият. Така. Малко хю. Това трупа на Ноксморта ли? Да. Don't you ever bathe? Sometimes. You want to watch, don't you? I'd rather stand upwind. Human sweat smells like pork that's been sitting in the sun. Just saying.
Рамбо. Сега говори някакви такива работи на Дориан. И се чуда дали в крайна сметка не да става някаква заигравка, защото Дориан си е... пада по мъжка компания, така да го кажа, не? А Бул... Айрон Бул, на него му дреме с каква компания е, така че може да стане нещо. Pray, do not keep me in suspense. Your haunted stare speaks plainly of an encounter with the Nox Morta. Намерих Нокс Морта. Is the Nox Morta a bog fisher by any chance? A large, aggressive bog fisher? Bogfisher. That quaint nomenclature inadequately describes its lesser kin. And here is whom they must serve. Why didn't you... I told them to have proof of its existence. Minds shall be enlightened. So when enlightenment comes at the cost of such fearful truths, I must wonder at its tone. Permit my humble gratitude to reflect the risk taken, your worship. Where's Dunwich? Must draft a letter to the university. I should go. Inquisitor. Така, отрепахме голямата година. Сега да видим. Айде да отидем ето тук. Да видим какво се случва с този скаут. Дали всичко е наред. Значи отиваме, виждаме какво се случва с скаута. По-рано бях започнал да говоря, че има няколко такива неща, които са ми доста интересни. Какво би се случило, ако променим някои неща от Origins. И... Те сме долу ги бием тия години. И започвам да се замисля за второ преиграване. Аз знам, че още не съм решил с това, ама за в бъдеще. Само се чуда дали го записвам или не го записвам. Интересно, нали би било интересно да... Да, такова. Ето ще направя някакви различни герои, защото... Примерно в Origin ще направя нашия да е... Годинка. Там ще видим каква раса ще е. Чух се дали ще се килна или ще загина. Но не са последния удар, но каза се, че първо загиваш и после се хилваш. Това е етап. Тук видях, че има още нещо. Защо? Тук има такъв мангал. Явно някъде трябва да има руна. Въпросът е къде? Въпросът е къде? Нещо случайно да има вход на някъде? Не, нали? Опитвам се да оглеждам колкото се може по-внимателно, но най-вероятно руната е някъде настрани. И абсолютно се съмнявам да е насам. Абе, сега някъде трябва да има руна.
Защото иначе това няма да ни го дава тук. Просто къде може да е руната? Мисля, че мога да се кача от тук, обаче по-скоро не може. И жалко. Мисля, че мога да се кача отгоре на това. На тази You've скала. killed lots of my countrymen, I take it. Sure, usually when I'm being paid for it. What? Never just for fun. I'm here, aren't I? Man's gotta take his fun where he can find it. Има някакъв шанс да е някъде тук. О. Има трупове тука, защото няма и руна тука. Добре, пребиква се като куче. Някой горе останало има ли? Няма никой горе. Ами за жалост обаче не знам къде може да има руна, така че не мисля да търса. Повече смисъл. Если не си върва по пътя, пък случайно някъде ако да видим, супер. Sarah, Да. Има ли лула тук за мен? Няма. Добре. Махаме сайде. Не спира да я търся и пак се оглеждам за нея. Баш не мога да спра. Може и е тук в пещерите, да е? Може и горе да е. Добре, сега за какво ще сложим този блезър там? И руната... Майка си да не казвам в коя. Никъде около блезъра. Кемче. Let's look around. Orders for Grandin. Looks like he survived the fight with the Hackonites. Така изглежда. Far on his own, though. Така, още един умрял тука. Може там долу трябва да слезна. Да, ама не. Че там долу при тези колони трябва да се слезне. These were Hackonites. That dagger has the Inquisition seal.
Fair bet our missing scout came this way. Този скаут той е тръгнал да преследва яко тези аварите тук. Въпросът е този огън откъде е дошъл, защото почвам да подозирам демони. Въпросът е нагоре или надолу? Въпросът е нагоре или надолу? Отговора явно е надолу. Така и не намерихме руната, майната й. Въпросът пак стои надолу и нагоре. Насам отгоре. Someone's cut their way through these Hakon warriors. I can't decide if it's impressive or disconcerting. Аз лично малко се притеснявам да ви кажа често. Ще вземеш да пиеш едно почниче. Айде ти пие едно почниче. О! Господа инквизитори. Добре, тук гледам, че още малко наградки има за нас. Супер яко. Рано се ви видя, момчета, рано се ви видя, особено когато ми носите такива готини работи. Нямаме куче. Сега осъзнавам, че ние нямаме куче в тази игра. Не. Това... Сега разбирам, защо хората не харесват Inquisition, защото няма куче. Както предполагам знае какъв е единицата, кучето си е ваш си компаньон. Сега с него не можеш да си говориш, но имаш доста интеракции. В двойката кучето е скилче. Пак имаш някакви интеракции. Сега въпросът е на къде вървя аз? Нагоре ли трябва да се качвам по дърветата? Някъде тук ли е? Кемпа най-вероятно трябва да се качвам нагоре по дърветата. Ами айде да видим. Използваме това да се кача горе. Какво ще стане? Да, ама горе сме си само наши. Аха. Малко слизам по бърза процедура. Тия не са ли се разположили супер много близко до нас, а? Или пък ние сме се разположили супер близко до тях. Не, вика, той е различен. I've abandoned my post, haven't I? I had cause, just missing the permission part. Harding told us about your friend, Jace. He was studying at the university. Those Hakon bastards. Jace wasn't a soldier, he wasn't even armed. After this, he was going to show me Val Royeaux. I've never been. I thought we might... I can't let this happen. Не мога да повярвам, че си сам. You've been fighting your way through the jaws of Hakon. Alone. I wasn't a soldier either, not before this. I lived in the circle. Never had the skill for combat spells, so I picked up a sword. I wanted to fight for the Inquisition.
The jaws of Hakon almost ended that too. I was bleeding out when it saw me. It knows what I know. They will not kill more people. Not like Jace. I will protect them, Inquisitor. Можеш да напуснеш дух. It doesn't have to be this way. Release Grandin's spirit. Release? The spirit remains because I want it to. I will protect our people. I want to fight, Inquisitor. Не мога да оставим дело. You're not walking out of here, demon. If you stop me, then I cannot stop them. I won't allow it. Ой, иска да помага в момента, ама не е добра идея. Да, това е някаква батка. Трябва да бием Божен. Ева, на Дориан кефиме как му древе на шапката, ще ние се бием. Съдбата. И се е така. Дориан не е активен в този бой. Да се промени малко да го активизираме. Това как си смених контролите, постоянно бъркам кое за кое. Как сега ще паза в тази игра? Не се слагаше баш така, макар е добре. Точно успя ли го бия? Ще успя. Беше някакъв тегъв и изпи всичките полши. Тук руна нещо да има случайно. Търсенето на голямата руна. Тук руна, там руна, няма руна. Добре. Защо някакъв такъв мизерен демон тук ни е толкова тегъв? Мисля, че Дракона ще прави изключение и не мисля, че ще можем да го бием. И това ме дразни една идея. Но в един момент ще се върнем и ще го бием. Не ти харесват къщичките на дървото? Да, си пе водичка. Страхуваш се от високо? I'm not afraid. Who's afraid? No one's afraid. I love being up high. Lovely views, fresh air, birds flying at my head. Yeah. I'm a little uncomfortable with heights. Don't tell anyone. Yeah, спокойно. Всеки си има страхове. Намерих Грандин. I've news about Scout Grandin. Maker. Don't tell me. He's dead, isn't he? Да. Да мога просто да се тръгна. Another one gone, just like that.
never get used to it, do you? Maker. I'll miss him. Boy was great company. Terrible jokes, but that was a part of his charm. You know? Айде да се махам от тук. I should go. Be careful out there. И тази задача е завършена. Пък за сметка на това имаме друга. Супер, на хубаво ме да вземе. Изпуснахме факела, така. Сега ще си го взема. Пием едно почначе. Аз това пак не съм решил да си го мъкта с нас, докато намерим някаква руна. С него. Не, след малко ще го махна, защото няма смисъл. Да и ръмжаве. Така. Тук видяхме, че има череп. Първо хвърлиме през неговото малко оче един поглед. Години. И остава последното парче, последното шапче. Въпросът е къде е? Да видим как са разположени тия. Много яко, да го видно. Този син огън тук много ме притеснява да знаеш. Плюс черепи, кокали, работи и неща. No, no, no. I cannot have guests, lowlanders, even those who don't hail from the hold. Какво правиш тук? Who are you? And why are you out here? If I tell you, will you leave me be? I am Sigrid Gulsdotten, Augur's apprentice. I exiled myself from Stonebear Hold. You exiled yourself? Aye, I did. And my tongue will say no more on that. Добре. Тя се само прогонила. Не може да каже нищо повече по въпроса. On my way. Goodbye. Learn more about Sigrid from someone in the hold. Окей, добре. Отиваме да съберем парчетата набързо. По възможност. Шплес! След което вече почвам да си мисля, че и в този епизод няма да успеем да махнем, да излезем от тази територия. Няма да успеем да се справим с това. Още такива мисли ми се въртат в главата, ми се ще да не съм прав. Сега това сигурно некъде високо. На някакво отвратително и гадно място, където ние сега ще се чудим 1 милиард години как да стигнем до там. Добре, явно ще трябва да от тука.
изчакаме малко по-бързо. Да спестиме някоя друга секунда или минута. Тук можем да се портнем и така и ще направим. Dorian, you've been to Minrathous, right? Of course. I'm not a plebeian. You ever been to that place in the Hey guys, Vivasi some Plaza plebe. with the big cracked bell hanging off the roof? With the dances, yes. You're making me homesick. Тук съм почти сигурен, че можем да се качиме. Ако сме достатъчно... Ако сме достатъчно настоятелни. Само, че ще сгубя повече време в подскоците тук, отколкото просто да фане да заобиколя. Стана още един шарт. Тук за взимане имаме един долу, който също трябва да вземем. Че пише, че са 11 от 12. И сега ще станат 12 от 12. Би трябвало да са 11 от 13. Защото ето тук, това трябва да е шарт. Шарт, ето. Че този шарт може да си само за тази територия. Нали, ние намерихме на тази територия, ако не бъркам, намерихме врата така, която се отваря с шардове. И може и да не е единствената. Ние много скоро ще дигнем лева. Което е готино. Тъжното е, че сега трябва да намерим как да стигнем до шарда. Тези шардове. Така. Аха, ето сега са 11 от 12. Добре. Тук всичко сме изпълнили. И аз съм супер доволен от това. Сега да дойдем насам, да вземем шарчето и да дойдем ето тук да видим какво може да се направи по този въпрос с квестите. И след това вече можем да отидем, най-вероятно ще можем да отидем горе при замъка и да се опитаме да отворим... Сега не си спомням какво трябваше да отворим, но там надърпаме ръчките да отворим някаква врата ли беше, някакви води ли трябваше да тъкат. Не си спомням конкретно, но беше свързано с дракона. Тук е някаква яка картинка. Ние щяхме да идваме тук в един момент. Аз си го спомням това. Само че в последствие. Въпреки, че има една задача, която може и тук да има. С един избягал пиш. Watch where you're pointing that thing. С един избягал пиш, който е тръгнал към някакъв трайл, към някакво изпитание. Което е някакво супер опасно. И някой искаше хубаво да му помогна. Само, че малко се бъркам, защото мисля, че имаше точно такава задача и в Witcher 3. Или поне доста подобна като идея. И тук също трябва да има такава задача. А друг е вариантът, че може, нали, тотално да съм объркал нещата и в Witcher 3 примерно да няма такава задача, тук да я има. Или обратен вариант, в Witcher 3 да има такава задача, тук да я няма. Но мисля, че в двете игри имаше една доста подобна задача. И трябва да се катерим тук. Ние в случай трябва да се качваме от тук, където бяхме тръгнали за шарда. А в Witcher трябва да се катерим по едни планини и скали.
Аз ще дойда от тук. Ние бяхме ли от този голям камък там? Хаштаг скала. Били сме. Добре. Бегай от пътя. Хапване. Ето, почвам да огладнявам и от всяка една гадинка, която се движда пред очите ми, докато цъкаме, ми се струва като хапване. Вижте тук какви хубави пилешки бучета. Малечки, ама вкусни. Тук имаше ли арена? Sounds like a party or a fight. А първо да говорим с магазинера. Значи първо... We hunt as well as ever. You would be safer under the shield of the jaws of Hakon. Hask Fisherson has taken victory in sight of the Lady of the Skies. Pav, you owe 4 rams to Hask. Сега те ли си говорят или някакви други си говорят? Tear's tits. Wind, lift your oaths to the Lady of the Skies and hand the rams over come sunrise. May your people be as strong as your hold beast. Значи първото нещо, което трябва да направите като отидете в този град, е да отидете на пазара. Задължително. И да отидете при някой ловач. Някой занаятчия. О, ще му отворих клетката. Нарочно. Да му е гадно. Ха-ха. Ще му избяга мръвката. Това месара, вата тук на Кеви. Някакви наденички, някакви прасенца, някакви, ох майко, ребърца, едно друго. Добре, добре. Какво подаш? Съставки някакви. Не си купувам нищо от те. Мисля си купа нещо, ама ти само някакви съставки подаш, така. Някакви рецепти има ли? Не. Му избяга пред това. Избяга му кричерчето. Нъга. Айде да говорим първо с тези. Кой ще говорим? Първо е с това нарисуване, защото сигурно той няма да иска да говори с нас. I will not shed your blood here. You will face the full might of the jaws of Hakon soon enough. We've heard of your arrival, Lowlanders. Come, share my fire where we might speak. Чакай, няма ли първо запознава? Inquisitor, I am Svara's son here, Thane of Stonebear Hold. You have guest welcome here. Few of our people have ever seen a Kunari. It is pleasing not to have to look down while we talk. You and your people have come far from the safety of the lowlands. Ние не нападаме. We have not come to cause trouble in your home, Thane. We have learned that the last Inquisitor may have died here hundreds of years ago. We seek his body. Giving peace to the dead is a worthy quest. Any help we can offer is yours. Sadly, the jaws of Hakon will not offer so warm a welcome. You have met their Thane, Gerd Harrofson. I wager you have crossed blades with the jaws of Hakon in the wilderness. If you would search this place for your Inquisitor's body, they will want you to pay in blood. Така. Разследваме. Какъв беше този това състезание по катерене? When I first entered your hold, there was a climbing contest of some sort.
Ние го изтървахме, за жалост. The test of the lady. We use it to settle disputes when it is not clear who has the right of it. There are others. For the test of the Mountain Father, you battle with verse while those who favor you hold you aloft. The test of Hakon is battle with blunted weapons. Това звучи разумно, не е честно, но звучи It разумно. seems as fair a way as any to Аз съм decide such конари. matters. In many cases, the law is clear. The tests are only for real disputes. As Thane, I may guide the gods in finding who is worthy. I decide which test will settle the dispute. I may also ask a warrior whose claim is foolish to climb with stones strapped to his back. Разкажи ми повече за камъна... Как да го преведем това са Stonebear Hold. Не мога да преведем I'd like to hear Stonebear. more about Stonebear Hold. Камената мечка държач, нали, смисъл. But our warriors are strong, and our singers are Държач на камена мечка. Ah, words are for boasting around the fireside. You should look yourself, if you will. Камената мечка е достатъчно. Разкажи ми повече за челюстта на Хакон. I'd like to know more about the jaws of Hakon. They are not the first hold to take that name. All have been foolish. What would you know of them? Защо са агресивни? What do the jaws of Hakon believe that makes them so angry? A wise man honors each god to its strength. Bjorn Reedbeard for fishing, Rilla of the Fireside for making babies. The Hakonites care only for Hakon Winter's Breath, god of war and winter. There is no evil in Hakon. There are times to fight, but the jaws of Hakon care for nothing else. They raid, they fight. Eventually they die and their stories are forgotten. It is the way of things. Разкажи ми за по-ранни групи. What can you tell me about the people now calling themselves the jaws of Hakon? They came here a few years ago, after the Blight took their hold. There was land enough for both, so we were friendly. We did not see their anger. Gerd Harrison lost too many in his hold to Darkspawn. He thought only of battle and war. To avenge a wrong is a good thing, but only a fool lights the world on fire to do it. Разкажи ми за по-ранната You организация. said that there were earlier groups known as the jaws of Hakon. Yes, many ages ago. They thought of nothing but slaughter glory. They attacked the lowlanders. Your people fought back and destroyed them. They were fools. I'll speak with you later. Като сега. Fair hunting. Inquisitor? Защо слънчева коса? How did you get the name Sunhair? I was Това е born името Sunhair. Farah Janusdottir. For my legend mark, I once fought a battle with my hair on fire. You lit your hair on fire? An enemy archer lit my hair on fire. I was locked shield to shield with a foe, and I had no time to douse it. It scared my foes. My hair was braided long enough that I could spare it. It stank worse than goat shit, though. Имам нужда от... Не, първо ще питаме дали би се бил срещу... Ще се биеш ли срещу Hakonites? The Hakonites are attacking my people. I would welcome any assistance you could offer. Bathing my blade in the blood of the Hakonites would be cause for a feast for most in this hold. The Hakonites are fools, and they have forgotten the old ways. But we have pledged peace with them. To attack with lowlanders at our side would make us oathbreakers. This is poor weather for me to ask that of my hold. Какво трябва да правя? What would change the weather? Among the Avar, a hold draws strength from its hold beast. They are as kin to us. When our hold beast is strong and happy, there is joy. When it sickens and dies, it is an ill omen. Our bear, Storvacker, has not been seen in days. The hold fears for her. I cannot ask the hold to break peace oaths unless Storvacker returns.
Добре, я да видим сега. Търсиш ли мечка или търсите ли мечката? Do you have members of the hold searching for Storvaker? Търсите ли The мечката? hold is already fearful. A great hunt for our hold beast would show weakness to the Hackonites. If she were dead, the augur would know. So the hunters watch for tracks. That is all we can do. Ще нарушиш клетвата? The way you asked us to help find Storvaker made it sound like you were willing to break your oath. I could say that Avar hold all oaths sacred. That no true Avar would break them. It would be a good lie. Lowlanders doubtless say the same of themselves. A cunning Thane can find a hole in the tent of any promise. A place for the cold wind to sneak in. We are bone and blood. Oaths last until they are broken. Какво ще се случи след това? If I find your bear and you break the oath, what happens to Stone Bear Hold? Other holds share oaths with the Jaws of Hakon. They are sworn to defend or avenge them. If the Hackonites were friends, they would attack us. But they are friends to few. We will send offerings, trade, and gifts to pay the price of oath-breaking. The storm will pass. I do not do this lightly, Inquisitor. But the Hackonites are tiresome. Защо тази мечка е от значение? I'm a little confused about why I have to find a bear in order to gain the support of your tribe. Storvaker is not a bear. She is our hold beast. She ties us to the gods. Without her, I do not know whether your people have gods, or if they can be stolen. But it is not good. I know more of this world than the world of spirits. Speak with our augur if you would know more. They're our gods, not yours. For you, it is enough that Storvaker matters to us. Да, добре. Защо ти показа мечката? Does Storvaker usually live in the hold? Does she stay in a pen or? Кер, където я държите, Pens окей. are for goats and chickens, not holdkin. The Avar are free. So must be our hold beasts. Storvaker lives in a cave near the hold. She comes to visit if she wishes to see us. We bring her gifts of food, not enough that she will not hunt for herself. Значи за мен и мечката... Maybe I shouldn't bring this up, but bears and I traditionally do not get along. You were fought bears. You lived. Good for you. Fear will keep you respectful should you find Storvaker. You will be fine. So you're saying she's friendly? Имам нужда от I was лодка. told I needed your permission to borrow a boat from the fisherman. Ah, Rolfson. He worries like a scared baby goat. The boat is yours. Tell him I said so. Яко. I'll speak with you later. Лодката си я осигурихме много лесно. They may know something they have not told me. Така, сега готиното е, че... Inquisitor? Не ще да си говорим вече. Смисъл, казах си всичко с теб, моето момиче. Тук въпросът е... да потърсим за тази, която се само отлучила, да потърсим малко информация. Както гледам, това не е свързано с нея. И видях, че ние сме дигнали левел. Което означава, че вече имаме Deep Reserves. Тук имаме Fast... Здрасти. Тук имаме Fast Travel. Фанаме да обиколиме, да видим с кой можем, какво можем да си говориме. Можем ли въобще да си говорим с някакви хора, защото тук, както гледам, отговора за момента е не. Оп. Скаут Пуна. You're the Inquisitor. I hear your people already sing songs of you. Yep. How are you so well informed? Oh, Hellstim soaks up gossip when he goes trading. He just returned from the lowlands. I'm Fulna Hethstotten, keeper of histories.
and skull to the hold.